Пърцо? Пърцо? О, Вита! О, Маймуно! Да опитна се вече. Вече сме готови, събуждаме се. Маймуно! Къде си, кифте? Къде си ти, бе, кифте? Я Пърцо. Виж Пърцо как маха с папка, дай. Ето, Пърцо, къде си ти, ма? кифтенца! Кифтенца! Вита? Кой дреме? Оп. Айде. Еди стана. О, Пърцо, ти се върна от земя. Пърцо. Чакай да ги не слуша. Не гътни, да не са такова. Айде. Браво. Айде. Браво. Айде. Виж как.